Аз в принцип да кажа, че не съм такава, но налага се някакъв път. И какво правиш? Събличам се. Това е за видеото, бе. Да, за видеото. Абе, за YouTube, бе. Това нали ще го отрежем. Какво става, симпатяги? Днес сме се събрали с моите приятели от The Weekend Pirates, за да направим общото видео, което ви бях обещал с въпросите, които най-много ви интересуват, а именно тези, които сте ми задали в Instagram. И сега ще започна да отговарям на всеки един от тях. Тоест на всеки един от тях, не баш, в принцип не съм такава, да отговарям на всички, но ти си по-специален. Така, сега, първият въпрос, малко по-сериозно вече. Първият въпрос е как реши да се занимаваш с видео и как започна всичко. Януари месец започнах да снимам видеята малко по-сериозно, като преди това ги снимах съвсем единствено само за мен и моите приятели. След това почнах да ги качвам в социалните мрежи и просто защото имах супер много идеи, които исках да споделям с хората под формата на хумор. И оттам вече почнах да качвам видеята в Instagram, в Facebook и така почнаха и хората да се кефат на образа Парцалчо и на всякакви такива заявини. Общо взето така започна цялата работа с клиповете. Аз лично не вярвах, че това ще се получи. Никой като цяло в началото на това, което прави, не е вярвал, че ще стигне до някаква степен, в която да хората да му се кефат и той да продължава да прави това, което реално прави. И така общо, така започва всичко съвсем на шега. Обаче повече гледа в камерата. Добре. Втория въпрос е дали съжалявам за татуса. Не съжалявам за него. Направих го, когато бях на 14 години. Това беше подаръка от нашите за рождения ми ден. Това беше просто моето желание. Не съжалявам, тъй като още тогава, като цяло, този татус има огромно значение за мен и цял живот това няма да се промени, така че не съжалявам за татуса, не трябва да съжалявате и вие, все пак ако правите нещо вечно като татуса, защото това е едно от малкото вечни неща в живота. Трябва да е много добре осмислено, трябва да има някакъв смисъл в него, защото иначе ако го правите за модата, няма да ви харесва, ще ви омръзне, ще го закривате, ще се срамувате от него, както се срамувате от приятелките си. Общо взето, да, не съжалявам за татуса. Следващия въпрос, третия въпрос е какво стана с Суджука. Сега ще ви кажа какво става с Суджука. Значи, започваме съвсем случайно да снимаме. Някой ми прати видео негово, съвсем нямам спомен кой какво стана. И аз реших да се избазиквам с това видео, както с живота си се избазиквам всеки ден. И реших да го направя на видео. След което човека, който го снимаше, ми изпрати негови видеа, след което направих една компилация, първото видео с него. И оттам почнахме реално връзката ставаше чрез други хора от Симитли, тъй като той от Симитли и други хора от Симитли. Просто почнаха им пращат негови видеа, супер радови видеа, като го видят някъде навън, почва да го снимат, пращат ми го, аз го режа, обработвам го и го качвам. Впоследствие се свързах с родителите му, за да питам дали имат нещо против това, преди да започнем цялата тази компилация. Казаха, че всичко е окей и така започнахме да снимаме всичките тези видеа, компилации и така нататък. И след като почнахме да снимаме и трябваше все пак да отида до Симитли, за да се запозная с него, малко преди това, 2-3 дена преди това ми се обадиха от властите ми се обадиха, така да се изразя, за да отида на разпит при тях. Отидах на разпит при тях, казаха ми, че нямам право да го снимам, да го качвам и така нататък. Обясниха ми как стоят нещата със закона, че трябва техните да имат писмено съгласие. Впоследствие вече се свързах с техните, те отказаха да го качвам и да го снимам, тъй като имат проблеми. Аз ги разбирам хората, затова предпочитам вместо да направим от хумора проблем, просто да спреме с този тип видеа и затова вече не качвам, не снимам и така нататък. В смисъл, като цяло съм подписал споразумение, т.е. по-скоро е предупреждение, че няма да го качвам повече, иначе ме грози глоба, затвор и така нататък. Затова аз не снимам видеа с него, затова нито съм го намразил, нито нещо такова, както повечето хора си мислят, че вид съм го забравил. Няма такова нещо. Просто наистина няма как да... Просто трябва да порасне, тъй като той е на 8 години, няма как да се снима в подобни видеа, било то мои, било то на някой друг, без родителите му да бъдат съгласни. Това е проблема, това е реално причината, поради която не снимаме повече видеа с него. Четвъртият въпрос е дали се смятам за известен. Не се смятам за известен, защото 15 години пазарувам от един същи магазин Батен, никога не са ми пускали промоция, никога не са ми пускали дискаунти и всеки път, когато си взимам цигари, ме питат дали им 18 години. Не, Батен, не. Аре, удари ме, какво ще му дариш? Петият въпрос е към какво си пристрастен. Откленце.
Имаш и някакво лимонче, братле, малко да разбъркаме вените, бате. Имаш и игла, братле, защото, бате, ела да ме вържиш, моля те, бате, много съм изтръпнал, треперят ми ръцете. Питай към какво да съм пристрастен, брат. Пристрастен съм много неща, без наркотици, защото всички хора са обичам супер изтръпнал наркоман, аз наркотици не взимам, за което съм щастлив и не чак толкова, но съм сигурно с биполярен. От вас и пътяги очаквам да лайквате, да сабскрайбвате, да коментирате, да се обичате, да се обличате, да се гушкате, да се прегръщате, да се целувате и всичко най-най. Целувки. Топ.